разрабатывает новую фигу. На четвертом месте следовал Ян Дойман. До августа 1987 года член на политбюро на ПКТ с управлением режима на подружье Курс лишь посланник Фокс. За това прави рязък скок в своята кариера. Става директор на отдел при Кажимак. Чието източни връзки вече си известни. Какво действително е правил от Ян Дойман, до сега беше неясно. Когато я там один Олег Госмак. Италианският президент Калфару подписа днес указ за разпускане на парламент и отхвърли оставката на правителството. Държавният глава е помолил премиера Джанти да продължи да изпълнява функциите си заедно с кабинета си до произвеждането на предсрочените парламентарни избори. Но ето умичен си. На мея причаш, не? Не, аз то снимам, ти казваш ли едно, че е ти. Едно, че казваш да. Аз съм го оставил наръчно да го фокусирам пак на ще. Те да видим, те види са пак мобилни се. Не само една на автоматично никой ста. Той още не може да фокусира. Да, вот он. Сега съм осветил.